Здраво, пријатели! Со ова видео и со овој повик ви се обраќаме дека Божја волја е да живеете во здравје, во изобилие, во мир, иднина и надеж, а не да страдате. Еве основни појаснувања од каде доаѓа страдањето и како да се спасите, базирани на Божите зборови од Библијата. Когато първият човек Адам съгреши противно на Божията воля, чрез него хората наследиха греха и продължиха да грешат. А наказанието за греха е смърт. Единственият начин Бог да се помири с човечеството беше Той да вземе върху себе си наказанието на хората за греха. Затова Бог изпрати своя син Исус Христос на земята. Той се роди в човешко тяло, заченат от Святия Дух и от девицата Мария. Той не се греши нито веднъж. Правеше добрини сред хората, показа знамения, чудеса на изцеление, освобождение, възкресение, каза и показа как трябва да живеем. Исус Христос пострада на кръста вместо нас. Плати с кръвта си наказанието за нашия грях, умря, беше погребан и беше възкресен на третия ден. Възнесе се на небето, Той е жив и ще се върне за втори път. С Неговото дело на кръста Исус Христос ни помири с Бога, откупи ни от дявола, оправдани, подари ни спасение и вечен живот, освободи ни от болка, болести, страдания, проклятия, даде ни Святия Дух да ни помага, да ни утешава и води в осветен живот с Божията защита. Радостната вест е, че Исус Христос дойде, извърши Божията воля, даде живота си, за да може вие да живеете истински и когато си заминете от този свят, вместо вечна смърт, да приемете вечен живот в общение и единство с Бога. Това е само ако повярвате и приемете тази радостна вест във вашето сърце и по Божията милост ставате Божие дете. И вие можете да се спасите от наказанието за вашите грехове, от смърт и страдание, ако с искрена молитва и с вяра пристъпите към Исус Христос и кажете от сърце: Исусе Христе, признавам и се съгласявам с написаното, че съм грешен. Покайвам се и се отричам от греха. Вярвам, че Ти си Божият син, който умря за всички и за мен, за моите грехове, а Бог Те възкреси от мъртвите. Моля Те, бъди мой Господ, води ме, управлявай в мен и в моя живот, в здравето, в семейството, във всичко, което е мое. Благодаря Ти и слава на Тебе, Господи Исусе Христе. И ако направихте това от сърце, искрено, Вие станахте Божие дете и получихте дара на спасение, който е вечен живот. Святия Дух се всели във вашето сърце, изпълни го с Божията любов и ще ви помага и води да оставите стария и грешен начин на живот, да започнете нов с молитва към Бог, с четене на Божието Слово, Библията и с общение с други вярващи, водени от Святия Дух. Този призив е към всички народи на земята. Всеки трябва да го приеме и да откликне на него колкото се може по-бързо, защото според библейските пророчества Исус Христос ще дойде скоро в небето, за да вземе своите си хора, починали и живи, с вяра в сърцето, за да бъдат заедно в вечността, в нетленни тела, а на земята ще дойде Божият гняв, изразен в различни страдания. Затова направете този избор колкото се може по-скоро и кажете и на вашите близки да го направят, за да бъдете вечно заедно и смъртта никога да не ви разделя. Слава на Бога! Слава на Бога!